На срещата с госпожа Панева, областната управителка на област Хасково, изразих становище, че трябва да се мисли още от сега за изграждането на един трети граничен пункт между България и Турция. Това се налага поради увеличение многократно трафик на товарни автомобили. И двата пункта няма да могат да поемат според мен този трафик. Това е във връзка с изграждането на моста Чанаккале и във връзка с изграждането на канала Истанбул. На канала Истанбул в момента се работи усилено, строят се мостовете, в който момент приключат с изграждането ще бъде и самото прокопаване. Там ще има две пристанища, едното от които ще бъде най-голямото в Турция. И това значително увеличение на трафика няма да може да бъде поет от двата пункта. И госпожа Панева ме попита къде може според мен да бъде изграден пункт. И аз казах, че на времето е имало митнически пункт в село Маточина. И че според мен това е едно от удобните места, може би най-удобното за изграждане на нов трети граничен пункт между двете държави. Хубавото на това, на този пункт ще бъде, че село Маточина е само на 400 метра от границата, като това означава, че много лесно ще бъде пункта снабден с ток, вода и всичка друга необходима инфраструктура, която трябва да бъде изградена. Освен това, село Маточина до 1915 година е било в пределите на турската държава. И пътя от Маточина до Одрин е само 8 км. И там е имало път във времето, който може да бъде възстановен много лесно. И затова изразих становището, че най-добре да се мисли, ако ще се реши да се изгражда трети граничен пункт, то да бъде този пункт при село Маточина. И тогава вече, имайки възможност за изграждането на един нов, модерен, съвременен пункт, а защо не да бъде там изграден и терминал на Българска агенция по безопасност на храните, който да поеме част от трафика на капитан Андреево. И този нов граничен пункт обаче да бъде съобразен с реципрочността, защото сега в момента, примерно, капитан Андреево 160 декара, а митническия пункт на турската страна Капъкуле е 360 декара. И затова е необходимо да бъде изградено, съгласувано с двете страни и да е на реципрочна основа. Ако един е 300 декара и другия е 300 декара, за да може да поема целият трафик, който се насочи към там. И тогава вече изграждането на този трети пункт ще има смисъл и от тази система за управление на опашките, която ще бъде изградена. Защото сега, когато един камион влезе от Калотина и ние му кажем, че времето изчакване на капитан Андреево е 50 часа, той няма избор къде да иде другаде. Той е или иначе ще иде на капитан Андреево. А когато има избор, той може да бъде насочен и към Маточина, може да бъде насочен и към Лесово. Това ще реши до голяма степен проблема и с опашките от лекия трафик лятно време, ще има възможност за пренасочване на автомобилите и ще бъде възможно пренасочването по всяко едно време на тежкия трафик и от българска и от турска страна. И шофьорите с удоволствие съм сигурен, че ще предпочитат да се пренасочат на друг такъв близък пункт на 30 или 40 км, вместо да чакат на големи опашки на капитан Андреево, където очаквам опашките да станат още по-големи през следващите години.